Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с имате думата с втора част на вашия един час в ефира на вашата телевизия, където ще очакваме вашите обаждания с въпроси и коментари към разговора, който ще водим в студиото. Виждате изписан на екрана днешния ни въпрос във връзка с вчерашния анонс за кандидатура предстояща на господин Ивайло Калфин за президент, тъй като това е вече трета кандидатура, която излиза от българската левица, след кандидатурите на господин Румен Радев и на госпожа Татяна Дончева. Ние ви питаме, върви ли според вас БСП по пътя на Съюза на демократичните сили от 2001 година, а именно процес на непрестанно деление и разцепление, породен от очевидните и непреодолими към момента различия между различните силни фигури в българското ляво политическо пространство. Това е въпросът ни към вас и вие може да отговаряте с кратко съобщение на номер 1877 в края на предаването. С интерес ще коментираме накратко и резултатите от това гласуване. Ние продължаваме нашия разговор с днешния ни събеседник, преподавателят, дипломатът и богословът Богдан Паташев, с когото влизаме в втората част на днешното предаване. Образованието и християнските ценности. От една страна, християнските ценности и изобщо ценностите на традиционните религии. Добавям към това и исляма, и юдейската религия, въобще всички религии, които са представени в България. От една страна, всички, дори и техните противници, казват, че в тези ценности всъщност няма нищо лошо. Те проповядват да си добър, да си състрадателен, да си добър с близките си, да спазваш някакви норми, да спазваш някакво благоприличие, въобще нищо лошо. В момента, в който се заговори за по-сериозно навлизане на вероучението в образованието, от либералните среди скачат веднага, че това е нарушение на принципа на секуларизма, че това е нарушение на това образованието да е светско, да е модерно, че е връщане назад, че е някаква форма на клерикализъм дори. Какво е вашето мнение? Защо от една страна всички са за ценностите, но са против те да бъдат преподавани на децата? Това са ни много дълги натрупвания наистина. И според мен е малко объркването на обществото, тъй като ние, за съжаление, нашето общество е абсолютно имунизирано. Ние по отношение на религията, голяма част от нашето общество няма никаква представа. Затриването на говоренето за религия в продължение на половин век. Десетилетия, да. Това основа е голям проблем, разбира се. И сега се опитваме да се върнем, но разбира се, има такива крещящи гласове, има по-спокойни гласове и накрая не знаем какво да чуем. Но аз бих тръгнал от там, че за едно здраво общество е изключително важно да има диалог. За да има диалог, трябва да има две страни, както е самата дума. Диа, логос, т.е. две слова. Трябва от двете страни да се говори. А за да се говори, за да се води диалог, ти трябва да си наясно със собствената идентичност. Така че ние не можем да очакваме да създадем общество от млади хора, т.е. да ги формираме, да ги научим на това, което знаем, без те да имат нещо да са стъпили здраво на някаква основа. Тоест, те не може с всичко да са съгласни и всичко да е еднакво валидно. Като казвате ние обаче, кого имате предвид, защото аз съм сигурен, че нямате предвид себе си, тъй като съм запознат лично с вашата дейност. Говорим за определено отсъствие и слабост на българската църква, и за определено отсъствие говоря и слабост на медии, защото контрпропагандата е ясна. Нас ни обявяват за славяни, брате славяни, да, източно православни. Приставката източно мен редовно ме изкарва извън нерви, но това е една друга тема. Аз като Къде казвах, е слабостта? Кои ние? Да, като казвах, ние по-скоро си представяме родителите и поколението, които сме все пак в някаква зряла възраст и е редно да предадем нещо на по-малките, на подрастващите, които идват след нас. А вече ние къде сме? Дали сме на катедрата, дали сме в медиите, дали сме в църква, на алтарите? Слагам ги под един знаменател всички. И всички, нали, всеки където работи и нещо прави, да е в съзнание, че той трябва да предаде ни ценности, които и вярва или споделя по някакъв начин, но ако и ги повярва, е хубаво да ги споделя и по някакъв категоричен начин да ги предаде на следващото поколение, като идентичност, пак ще кажа, за да може всяка една човешка личност, за да може да диалогира и да открива и други неща в света, трябва да има ясно със собствените ценности. Това ми се струва изключително важно, което в съвременния свят е голям проблем, не е само за България. Но вие сте действащ преподавател и тук, може би, като наследство именно от онзи половин век, за който говорим, в който говоренето за религия беше заличено и беше унищожено, или поне беше направен изключително успешен опит за това. Едно от наследствата от този период е и изключително централизираното и зависимо от държавата образование. Тоест, вие не можете да проявите свободната воля да преподавате на вашите ученици вероучение или християнски ценности или каквото и би било, ако
то не е включено и заложено в едни учебни планове, които се изготвят в една единствена сграда за цялата страна? Имате ли свободата да говорите за християнски ценности извън сухото преподаване на така или иначе заложения по учебен план материал? Материал. Не, според мен всеки с примера си, това е най-ценното учение, което може да дадем, всеки с примера си. Но съм съгласен, че институцията... Основна тема, за която говорим, личния пример и делата. Личния пример е важен, да, и в контекста на предишния ни разговор. Но иначе съм съгласен, че институциите са изключително страхливи и внимават и всъщност от този страх вече 25 години след промените ние нямаме вероучение в училище, защото не е ясно, не можем... Че ли се внимава дали основно по две направления? Едното е и другото е изучаването на периода на комунизма. Там са, по тези две теми са особено внимателни. За всичко друго някакси вратата е отворена. Да, а всъщност не трябва да подхождаме толкова. Има толкова много примери, не трябва да откриваме винаги сами топлата вода. Има толкова примери в Германия и в Франция. Навсякъде има и светска система на управление с религиозно образование в системата по някакъв начин внедрено. Не мога да дам някакъв универсален пример, но според мен трябва да се намери малко политическа воля и да се вкарат такива модели, които да се пробват, да се използват, като нищо не трябва да е категорично. Всичко, което правим, трябва да бъде с съзнание отворено за някакво развитие. Мащаба на нашата система ли е основната пречка? Защото когато говорите за универсално решение, то очевидно трябва да бъде открито за България и то трябва да е универсално за цяла България, тъй като решенията се взимат централизирано в Министерството и те въжат за всички училища. Точно така. Имаше някакви плахи опити. Аз лично даже участвах в един форум. Събраха от всички вероисповедания представители. Аз бях поканен да той си изпратен да участвам от името на католическата църква. Но за мен беше полезно, съгласен съм, правят се някакви опити, но се страхувам, че наистина от другата страна се прецежат толкова много опасности предварително, че в крайна сметка ние никога няма да постигнем нужния ефект. Имаме отделно някакви такива псевдопредстави, че едва ли не трябва да е абсолютно, ако ще има вероучение, трябва да е само източно православно или само според водещите религии в страната. Тоест има и такива шаблони, които гравитират пространството и слагат бариери, които са непреодолими, според мен. А ние трябва наистина да мислим за младото поколение, по какъв начин да формираме от тях някакво уважение към историята, към традициите, които са характерни за този регион, за нашата история, за българската история, познание най-вече, за да може върху тях вече всяка една личност да гради своя мироглед. Какви активности в това отношение специално има католическата църква в България? Католическата църква е много малка общност, по-малко от 1% в България. Няма активности, но има вероучение. Съсредоточено основно на 2-3 места в България, на географски принцип. Да. Район около Раковски, район около, да, около Белене. Около Пловдив и да, по Дунава. И основното или това, което се прави от страна на църквата вече, е неделното вероучение. Горе-долу всички деца, които по някакъв начин са родени в такива семейства или имат контакт с църквата, неделя след богослужението си има или младежи, или монахини, или свещеници, които предават вероучение. Тези хора, тези наши деца, основно се запознават с това, какво е Библията, кой е Моисей, кои са пророците, кои са апостолите и въобще в какво вярва църквата. И там няма вече ограничения, но сме... Това е и дейност, в крайна сметка, която върви независимо и въпреки, да, може би, държавната намеса. И аз вярвам, че и в православната църква е нещо, което се случва масово и на много места се случва, но не бива ние тук им чувство, че държавата и църквата си едва ли не се смесват в тези централни ведомства, които трябва да решават. Те очакват, искат да иземат функциите едва ли не и на църквата и на всеки. Според мен трябва малко по-спокойно да погледнем, да преценим за българина и за географската ширина, на която се намираме, кои основни неща трябва, има достатъчно подготвени хора, кои теми трябва да бъдат заложени в едно нормално образование светско и съответно и религиозно, които да бъдат предадени на младите поколения. А след това отделните вероисповедания имат грижа за своите паства, така или иначе. И си ги... Вие давате пример с дейност, която е в страни, въпреки държавната намеса. От друга страна, аз съм съгласен, че държава и църква не би трябвало да влизат в чак толкова тясно сътрудничество. От друга страна, обаче, стои въпросителната за исляма. Австрийският пример от преди 2-3 години с специално приетия там закон и анонсите, които се чуха тук в България, са, че трябва да се забрани чуждото финансиране за фондации, които извършват образователна дейност по линия на исляма, каквато и да е тя, и да се създаде официална държавна духовна академия и българските имами да бъдат обучавани в българска официална държавна духовна академия, което
ще послужи като бариера пред радикалните течения в исляма. Не знам дали нашите зрители знаят, но исляма има 124 000 пророка и там положението с тълкованията и с ученията е изключително широко и то покрива както традиционния ислям, какъвто за щастие практикуват около 500 000 български мюсюлмани, така и най-радикалните течения, чието изстъпления виждаме редовно в, по телевизиите и в интернет. Какво е вашето мнение тук? Тук трябва ли да има намеса на държавата, защото в крайна сметка това може би ще постави под някакъв различен аршин исляма спрямо други религии, които също са представени тук, като католицизма и юдейството? Да, той и пример е доста конкретен. Аз естествено не бих искал да получавам институциите, но това, което си мисля, държавата наистина трябва много внимателно да разделим наистина църквата от държавата. Държавата трябва да налага спазването на закона от всички по еднакъв начин. В случая, според мен, не трябва много специално да се фокусираме върху исляма или върху различните християнски секти, които също са от всякакъв характер. Могат да идват и от Америка, от Африка и откъде ли не. Но да има една и съща рамка, според мен, за всички и ние да се фокусираме върху това, което беше и предмет на някои от разговорите и изследванията в Министерството, беше за къде да бъдат подготвени тези преподаватели. Обаче, нашата база е много малка и ограничена все още. Да идват отвън също става сложно как точно ще бъдат контролирани. Затова, според мен, по рамката... По линия на исляма, очевидно, има притеснения да идват отвън, тъй като се прозират радикални течения от Саудитска Арабия, свързани с салафити, с уахабити. Проблемът, в крайна сметка, и слабостта на въобще на не само България, на Европа, в това, че прекалено сме толерантни към... прекалено толерантни, има смисъл непремерено толерантни в някои отношения. Затова пак ще се върне на моето виждане, че трябва да има много ясни правила за всички, еднакви за всички, независимо дали са мюсюлмани, дали са християни, дали са от традиционната религия. Защото всякаква привилегия, която се дава на православната църква, примерно, говоря за България, автоматично започват, нали, има следи, които казват, да, ама трябва тогава и на мюсюлманите. Ама що ме не мюсюлманите, тогава трябва и на другите. Да. И започва една безкрайна такава, един затворен магиосен кръг, който никога не се излиза. Затова правим една рамка, която е еднаква за всички. Православните се съобразяват, мюсюлманите се съобразяват, католиците се съобразяват, протестантите се съобразяват. И по отношение на финансиранията, по отношение на това, и вече тук ролята на държавата и на службите, ако искате, които да следят паричните потоци, откъде идват. Как може ни банкови потоци да са за едни фирми да са винаги под контрол и да се знае, ако дойдат 100 евро в повече или им се наложи данък. А когато се... държава, която така, че има механизми... Отявна на финансирането на радикален ислам, това има механизми, не ни прави, да, и службите би трябвало да са състояние да кажат, не, тук специално в този поток има някакви неясни неща, там вече да се съсредоточат или да се приложат нормативите. Абсолютно съгласен с вас. Така че не ми се вижда чак толкова сложно. Да. Правилата трябва да важат за всички. Ако искаш да живееш тук с нас, просто трябва да живееш по тези правила. Има, да. И върховенството на закона държава, е едно и то е за всички. Да. Ако вече държавата между другото, ми е... да, с изричното толериране на малцинствата, вие виждате, че то почва да става обект на присмех вече. В западните филми виждате, че когато шефа каже някой уволнен си, той ти му уволнява, защото съм негър. Нали? Он казва, чакай, върни се, нали? Моля те, не ме съди. Да, не. И западното общество в това отношение има много да поправя. И примерно тук да споделя нещо лично, което не е нищо, че в ефир. Работих преди години, помагах на представители на Ватикана и беше още в началото на 2000-та година, когато се правиха специални писма и за ръки от Рим, се правиха посещения на депутати, политици, които участват в европейски взимане на решения с една единствена цел, с молба. Тези наши депутати, българи, които въобще не бяхме в Европейския съюз, по време на гласувания да вземат под внимание в как сказа, Конституцията на Европа, в предговора, че се казва, че Европа е с християнски корени и така. Това да се вземе под внимание, да се помисли дали не е редно да се гласува съвсем в такъв доброжелателен. Това, както знаете, не мина никъде. В Европейската конституция тези неща не съществуват. Християнската... С 300 зора и с огромна съпротива от страна на зелените и социалистите беше включен някакъв текст в преамбюла, който казва, че се стъпва върху юдейско-християнското наследство. Може би юдейско-християнско беше последното предложение, но не съм сигурен дали мина. Мисля, че говоря за 2000-та година. Че на Европа една от... Аз говоря за договора в Лисабон и в биографията си Ханс Герт Пьотеринг излично казва каква зверска битка е проведена с зелените и социалистите и първоначалният вариант е бил смазан до неузнаваемост и нещичко е включено.
И в крайна сметка, какво прави Европа? Седи и се занимава с капризите на някакви малцинства, независимо от какъв характер, дали сексуален или етнически, или не знам си какъв, но с капризите на някакви хора, загърбвайки огромни богатства на ценности, на базата, какво, около която изградена базата, около историята, която, си, да, в крайна сметка. И фактически ние сега имаме да върнем лентата назад. Според мен не само България, говори за Европа, трябва да върнем лентата, да се отново да се върнем, но за мен, докато имаме светска държава и религии в светската държава, е добре тази държава да се фокусира върху някакви ясни правила и норми, равни за всички, да ги сложи на масата и да се съобразяваме всички. Освен това, според мен, вероучението по никакъв начин не противоречи на принципите на светската държава, което е една от основните контратези, лансирани от хората с по-агресивно либерално мислене. Да чуем зрители. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Добър ден! Поздравявам вашия достоен гост. Поздравявам и вас. Два кратки въпроса към него, да сте живи и здрави. Знаем, че преди 9 септември в героичните български полкове от българската войска на знамената е имало християнски кръст с надпис «С нами Бог». Във всеки полк е имало по един свещеник, зачислен към дадения полк. А в комунистическите полкове по време на 109-те в безродническата негодническа армия, така наречената БНА, имаше политкомисари с знамената бяха с петилъчки и червени звезди. Какво ще каже вашия гост за разликата от двете епохи? И втория ми въпрос, като говорим за християнски ценности, българската православна църква при 9 септември е изхранвала почти една голяма част, половината български народ в църквите, ги превърнала в трапезари и обличала бедните и гладните. Какво ще каже вашия гост за днешната ченгесарска православна църква? Забелязва ли нещо подобно у нея? Благодарим ви за обаждането и за въпросите. Ще ви отговорим след секунди. Да чуем още един зрител. Здравейте! Имаме ли църковна мисия за бежанците, да речеме, в лагерите в Турция, в България, и да ги посрещат тия хора там, в тия бежански лагери? Това е интересен въпрос и ще се изненадате от отговора, да. Добре, благодаря ви за въпроса. Сега ще ви отговорим на него. Да чуем още един зрител преди това. Здравейте! Добър ден, чуваме ли се? Ало, здравейте! Здравейте, слушаме ви. Аз искам да кажа, че по примера на майка Тереза... Здравейте! Здравейте, слушаме ви. По примера на майка Тереза, България също има своите светци. Това е отец Иван от Нови Вян, кой продава подслон и храна на десетство неправдани и бедни. Друг пример, това е отец Боян Сарев, който ръси християнското слово и вяра в Родопите. На трето място това е Ай Добри, който дари огромна сума пари на катедралния храм Свети Александър Невски. На четвърто място това е нашият премьер Бойко Борисов, който пърка дълбоко в своя натъпкан с милиарди от контрабанда пари, топ и раздава като подаяние на половината пенсионери по повод Велик ден и моля да и получава благословията целогодишно на останалата половина пенсионери, където спадам място с моите 302 лева пенсия. По въпроса, който отправяте за зрители, СДП никога не може да върви в пътя на СДС, понеже СДС е продукт на ПСП. Това беше третия ешелон на ПКП и държавна сигурност. А в момента ни управлява четвъртия ешелон на ПКП, начало с комунистите, Борисов, Свежнявец и Петка Цачева. А също така и смена шофьора на Григор Чопов. Разбрах ви, благодаря ви много за обаждането и благодаря за положителните примери, които дадахте. Да, всеки идва със своята история. Много хора са били част от Българската комунистическата партия преди 89-та година, но, както говорихме и в началото на днешното предаване, важно е с делата си всеки ден човек да доказва какъв е всъщност и за какво е на този свят, ако не всичко. И аз бих започнал от последният зрител. Добрите примери са пред нас. Да, и са изключително много и наистина съм благодарен. Аз също мислих, да, ако имаме така завършък, да кажа, че е пълно и в България с отци, дядо Добри е един много, много силен пример. Също в нещо много дребно, той не проси за себе си, а иска милостиня. Милостиня, която събира за реставрация на църкви, за ремонт на храмовете и т.е. за църквата. И за... Само може да ни радва, че добри примери има в съвремето ни. Те са пред нас и редовно трябва да бъдат в крайна сметка
зачитани и да им се отдава внимание. А и ние да сме будни, да ги виждаме. И ние да сме будни също и да помагаме с каквото можем. Абсолютно. Символите в българската армия преди и след 9 септември, мисля, че е ясно защо кръстовете изчезват от знамената, на местото да. На свещениците идват политкомисари. Много е важно да си даваме сметка, че комунизма може да проповядва много хубави неща, но е една много, една такава като парарелигиозна философия, която всъщност заграбва страшно много неща от християнството. Това също изражда религия, но култа е към съвсем друида. Псевдорелигия, която няма съдържание. Ако в християнството и в религиите основните има все пак някаква вяра в Бог, т.е. в отвъдното и някаква връзка с отвъдното, в една атеистична философия като атеизма, в която няма съдържание. Тоест имаме като една пълна и празна бутилка и няма какво повече да сравняваме. Иконите бяха портрети на Ленин и Сталин, което говори да, достатъчно. Така, че християнски ценности и подкрепите на Българска православна църква към тях? Дейността и на терен, както хората питат редовно, с какво да, всъщност? На терен, верно, че сме запазили спомени от написаното от преди комунизма, че църквата е била активна част от обществото. Разбира се, че според мен и днес е активна. Има сега какво да преболедува, да изкара. Сега верно, че тя най-много е пострадала в това, че е била тясно свързана с управлението. И не, няма как, има нужда от някакво пречистване, но съм убеден, както бяха и цитирани някои примери, в православната църква има изключително много духовници, не само верни, а и църквата, уважаеми зрители, не е само духовенството, а и верните, които я живеят заедно. Църковни мисии във връзка с бежанците, да бъдем съвсем кратки, само искам да помоля, вие имахте доста активности по линия на Малтийски орден. По линия на Малтийски орден имаме, да, има и много в точно по границата с Сирия имаме много болници и такива мобилни амбулатории, като това не са буквално капе. Има и свещеници между тях, но основно са медицински работници, които помагат и те са вдъхновени от християнството и са всъщност един християнски орден, който на много места и в Ливан, и в Сирия, и в Турция. В България? Помага, в България също покрай. В Харман ли мисля, че? В Харман и в Пастрогор. Да, в Пастрогор, на границата на турската граница на бежанците направихме интернет зала, за да имат връзка с своите близки и със света и да не обикалят из района и да не търсят по кафенети и къде ли не е интернет. Тоест, и за да могат съответно интернета пък служи тази зала, която направихме пък за тяхната интеграция. Има курсове по български, които пък кари тази друга благотворителна организация, има прави дистанционно обучение по български. Така че прави се каквото може, но има и много православни свещеници и хора, които работят с бежанци. Само може да го приветстваме, в крайна сметка, добрите примери са около нас и всеки един от нас трябва да бъде добър пример и да се стреми да бъде такъв всеки ден. На зададения днес въпрос 60% от вас смятат, че в Българската социалистическа партия и в Българската левица очевидно са процеси на разцепление. Аналогията, която ние зададахме, са на процесите в СДС от 2001 година. А в края на днешното предаване, освен да благодаря на всички, които се обадиха и които гласуваха, искам отново да ви призова столичани, жителите на София и на околностите на София, тези от вас, които утре, като всеки уикенд, са решили да побягат за здраве, да го направят на националния стадион, където утре цял ден ще тече благотворителната проява в полза на българските параолимпийци София 24 рън, така че се надявам да ви видя утре на стадиона. Благодаря на нашия днешен събеседник. В крайна сметка, когато говорим за доброто и за добрините, нека и ние сами използваме всяка една възможност да бъдем добри и да направим добро някому. Останете с новините на канал 3. Пожелавам ви един прекрасен уикенд и ще се видим в понеделник в 17 в Имате думата.